Трета международна конференция «Здравните грижи. Принос за качеството на живот» се провежда онлайн на 7 и 8 юни. Събитието се организира от катедра «Здравни грижи», факултет по обществено здравеопазване на Медицински университет Варна, съвместно с Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина и факултет по сестрински грижи Хамидие към Университет по здравни науки Истанбул, Турция. Удовлетворени сме, че споделяме третата конференция по здравни грижи, която през тази година успяхме да реализираме като международна. В научното събитие имаме подадени заявки повече от 300 български и чуждестранни участници. Интерес проявиха много университети, лечебни заведения от България, от Турция. Успешно е и нашето партньорство с Университета по здравни науки в Истанбул и в частност техните два факултета по сестринство в Истанбул и в Анкара. От 2019 година са изключително добрите ни партньорски отношения с колегите от факултета по сестринство в Истанбул и успяваме да реализираме голяма част от научната дейност съвместно и сме убедени и уверени, че ще продължаваме занапред по същия начин. Има 4 тематични области на конференцията – съвременни тенденции в здравеопазването, клинични аспекти в здравните грижи, история и развитие на медицинските професии и комуникация в медицинската практика. Общо 13 изследователски резюмета са представени от Турция и турските изследователи са много щастливи да споделят с вас резултатите от изследванията си. Ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов, изпрати поздравителен адрес до организаторите на събитието. Конференцията има за цел да представи актуални проблеми в областта на здравните грижи и обучението на студентите и да стимулира развитието на науката и клиничната практика. Приветствам усилията и амбицията на всички вас, които следват своята мисия и цели. Именно чрез срещи като тази, вие допринасяте за обмена на информация, идеи и опит в съвременната практика. Настоящата международна конференция е стъпка напред в насока да очертаем и надградим тенденциите в развитието на здравните грижи, да разширим хоризонта си, да си поставим по-високи цели и да търсим възможности за постигането им. Конференцията успява да обедини два от водещите балкански медицински университета по здравни науки в Истанбул, Турция и Медицински университет Варна в България. На фона на 4 годишнини, 60 години на Медицински университет Варна, 35 години на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина, 20 години факултет обществено здравеопазване и 15 години катедра здравни грижи. 15 години са и малко и много. Научният екип на катедрата по здравни грижи извървя дълъг път и се радваме, че името на катедрата е синоним на успешно и устойчиво развитие и професионализъм. В партньорство с Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина успяхме името на катедрата да бъде водещо в обучението по специалности медицинска сестра и акушерка и заедно създадахме свои традиции в подготовката на професионалисти по здравни грижи. По време на конференцията бяха отправени онлайн приветствия, сред които на професор доктор Силва Андонова, професор доктор Анелия Клисарова и представители на множество медицински университети, филиали и професионални здравни организации в страната.